гледате това, се уверете, че имате добра пералня, защото този клип може да ви накара да спрете да перете. Чавекс милионенът, готови ли сте? Започваме. Чавекс е прах за пране. Чавекс има 5 букви. Прах 4 букви. Пране 5 букви. 5 плюс 4 плюс 5 е равно на 14. 14 е число. Число има 5 букви. 5 има 3 букви. 3. Точно толкова колкото са страните в триъгълника на милионенати. Случайност. Да, ама не. Още не сте убедени. Чавекс може да бъде купен от Била. Била е супермаркет. Супермаркет е сложна дума. Подозрително. Знаете ли като още е сложно? Точно така. Математиката. В математиката се извършват действия с числа. Едно е число. Нека поставим едно на числовата ос. Колко цели числа стоят между 1 и 0? Точно така. 1. Точно толкова колкото случите в триъгълника на милионената. Случайност. Не мисля. Чавекс милионенът.